Добър вечер. Започва денят УНЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Таня Харизанова поставяме акцент върху актуалните теми. Корупция по високите етажи на властта, трета рокада на кабинета Главчев за два дни. Каква кампания да очакваме, говори Иван Гарелов и още. Президентът Радев освободи Живко Коцев като главен секретар на МВР. Коментар от професор Николай Радулов на финала. Изпразнена ли е хазната, питаме Лидия Шулева, време е да започваме. Корупция по високите етажи на властта. Трета рокада на кабинета Главчев за два дни. Каква кампания да очакваме, говори Иван Гарелов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Гарелов, на какво ви прилича ситуацията, в която се намираме? В последните няколко дни излезе всякаква информация. Ето сега разбрахме за европейско разследване на офиси на Настимир Ананиев. Снимките, които излязоха, драмите в МВР, драмите в агенция Митници, последната информация, че шефа на АПИ е сменен. Това е началото на кампанията ли е? Това притеснява ли ви вас лично? Притесняваме. Защо? И как така защо? Снимките, които видяхте, вас притесняват ли ви? Не, а когато бяхме наведени, че има такива неща, по-добре ли? А даваме ли си сметка, господин Гарелов, че тези неща не са от днес? Защо да, излизат сега? Да, да, това е въпросът ми. Въпросът е, че това, което става, разкрива възможността. Тоест, ако не беше паднала с глобката, ние нямаше да знаем за тези неща. Така ли е? Заради това ли падна? Заради разпределението на интереси, на постове? По една или друга причина падна, защото беше несъвместима. Това дори не го обсъждаме. Но има едни в цялата картина, ако трябва да кажа две-три думи, в цялата картина има някакви много важни положителни неща. Първо е, че тази фалшива сглобка падна и постепенно ще се върнем към нормален партиен парламентарен живот. Но, за съжаление, няма да стане с тези избори. Аз лично смятам, че цялата тази кампания, за която вие говорите, разкрити и така нататък, това е остра битка, защото вече е трудно да дори да си помислим, че като минат изборите, те веднага пак ще направят сглобката. Въпреки, че показват... Ще продължи битката до следващите избори. До есента може да имаме още едни избори. Очаквате още едни пресрочени избори до края на годината? Възбудата е твърде голяма. Тогава как би изглеждала една конфигурация? Все повече анализатори твърдят, че идеята е ППДБ да се разбие, за да се направи кабинет. Все как ви изглежда тази хипотеза? Доказва се с цялата тази история с сглобката, че тези кабинетни инженерингови политически образования са нестабилни. Те не са породени по естествен начин. И заради това не са трайни. И ако сега отново разчитаме, че пак така ще подредим, ще такова и ще стане. Има нещо друго, което е много любопитно в целия. По край тези сензационните неща, криминални и други, не знам дали забелявате, че всеки ден никне по една нова партия. Има няколко леви партии, които там в целия спектър. Които са на старта? Те са на старта вече. Има две-три десни партии. Доколкото разбрах, ако така понеже фразеологията на Възраждане е по-особена, но и там се обособява някаква отцепническа група, която възнамерява да се яви самостоятелно на избори. И кои ще остават? Май за сега ГЕРБ и ДПС. Отидоха от партията на Васил Бошков, тези отцепниците от Възраждане. Не съм сигурен аз да ги записам, защото до другия ден се сменяват. Това е хубаво да има такъв активен партиен живот, но трябва да се пресее, трябва да остане ценното и важното, за да може да започнем нормален партиен и нормален парламентарен живот. Хубаво е след такова, не трябва да пристъпим, да стъгнем към уедряване на някакви полюси, за да може да станем нормална парламентарна държава. А има ли ги тези полюси, за които говорите вие? Това полюсите, е тема, която не веднъж сме обсъждали. Полюсите са в природа, те са в въздуха, те са в демокрацията. Има ляв или дясен, има тук или либерал, или консервативен. Въпросът е, че те са
на парчета. Всички партии, които, примерно в Гърция, направиха силен бум в последните десетилетия, са образувани от по-малки партии. ПАСОК е образовани от няколко съпротивителни движения. Сириза беха леви, левичарски, умерени, бившите еврокомунисти и така нататък. Тоест, тенденцията е да се уедряват, за да могат да победят. А при нас обратно става, когато не почваме да се бием в най-неподходящия момент. У нас всичко е раздробено. Как да хората сега да гласуват? Ето няма начин какъв избор ще имат хората? Нали виждате тази смешка в социалните мрежи? Избори има, избор няма. После, вижте, има един много важен момент. За мен лично, така следа с по-голямо внимание, тъй като органите, там службите, те ще свършат работата до някъде, до където им позволят. Много е важна е ролята на журналистите в момента. Значи има една... Първо едни, които съзнателно се поддават на загубилата страна от ситуацията. Знаем коя е, това са ПП, които са заинтересовани от това да се вдига шума. Ето какво пишете, докъде, къде ни доведе. Всичко стана сега, като че вчера са ги открадна и като че вчера тия пари са скрити. Въпросът, нали? Който зададохте в началото на нашия разговор. Защо се учудваме на всичко това? Да, защо се учудваме? За ролята на журналистите искам да кажа. Много е важно да се запазим, да не станем бухалки. Да не използват едните или другите в това да се нагнетява на напрежението, защото хората се объркват. Трета рокада на кабинета Главчев в рамките на 2 дни. Ами те вероятно ще станат. Трябва да идат да гласуват. Е как да идат да гласуват, когато виждат всичко това, което се случва? И вие казвате, всичко се дребни. Олявото от ясното пространство. Ролята на журналистите е да осмислят нещата и да ги поднасят така, че хората да разберат какво става. А не да се класваме за главата и да викаме, о, ужас. Добре, ролята на политиците сега, едните от страна на ППДБ, казват всичко това, на което ставаме свидетели. Това е политическа бухалка. Виновни са нашите партньори. Това го казват и в нашия ефир. Разбира. Бивши партньори. Има четвърта власт, уважаема колежки. Така е. Ние сме там и ние трябва да отстояваме своите позиции. И тези позиции са позициите на истината. Ние трябва да помагаме на хората да разберат истината, а не да се подават на една или друга психоза. Не е ли трудно да се намери пътя към истината, когато виждаме такава информация? За който е труден пътя да не тръгва по него. Ние двамата отдавна сме тръгнали по този път. Няма никъде друга. Тръгнали е този път на истината. Но ако се върнем пак на цялата тази ситуация, какво излиза на повърхността? Че това го е имало и сега изведнъж по време на кампанията, началото на кампанията, ето изборите са на 9 юни, и да ударим партньора. Това ще ги обясни по-подробно тези неща. Чисто в системата на МВР, но не, Борисов каза нещо интересно. Който вади пачки от пачки умира. Той е цар на тия лафове. Хубаво е. Неговото струме е такава, народното струме, не може да се отрече никога. Но това показва, че когато има мир, фалшив мир, тези неща се пазват в тайна. И те се пазват взаимно. То от самото начало ли този мир е бил фалшив? Разбира се. Разбира се, че така беше. И всички, които ни убеждаваха колко трябва да запазим това, защото свещено, добро, какви хубави промени сме направили в Конституцията, как сега международното положение ни налага да спасяваме справедливостта и така нататък. Не е необходимо. Истината изплува и в когато излиза наява истината. Скоро очакваме и решение от страна на Конституционния съд, по всяка вероятност след изборите. И може да се окаже, че тези промени ще са противоконституционни част от тях. Как ще се чувстват, като познавам някои от тях, какви са колебливи. Така и са минали едни предишни техни мандати. А партийно обвързани? Това го налага. Самите политици стигнаха до този извод. След като мой уважаван колега Радо Чолаков се извини, че е направил компромиси с професионалната си съвест. Защо има неща, които аз все още... Аз към това ще се връщам. Толкова ли не разбираха, че това, което правят, е плод на някакви
комплекси, индивидуални комплекси на една личност към една личност. Това ли беше в основата индивидуалните комплекси? Еми какви? Да ограничим президента на всяка цена, разбивайки основите на държавата. Защото Конституцията, това е основите на държавата. И после... Ние разбихме Конституцията, за да можем да му каме, видя ли сега ние какво направихме с теб? И после... изведнъж не мога да управлява страната, държавата не управлява. Чак сега го открихме. И можехме, аха, да се намерим на една конституционна криза. Защото... Ние сме на път. Това беше един от възможните варианти. Не се знае още първо какви неща ще излизат. Ако Главчев второ, не се беше второ, съгласил... Казвам, ето сега, понеже има бури и се разкриват разни неща. Ами ако се бе запазила с глобката, какво управление има? Ние имаме парламентарна диктатура. Няма смяна на партия. Една партия се възпроизвежда, образувала се от Съединената на двете, тя се възпроизвежда при всички обстоятелства и стои една и съща. Това ли е? Ми това е член първи. Да викаме ура и това е. И ще имаме спокойствие. Никой няма да знае какво става отдолу. Така че бурята, която става сега, тя е признак и на леко пречистване. И те първо ще ескалира ли обаче тази буря? Моля? Ще ескалира ли тази буря? Аз защото лично, казвате, смятам, това няма лично, да бъдат последните пресрочни избори. Аз казах това в началото, избори. Че ще има и нови избори. Тоест, тя бурята ще раздух в огъня още. Очевидно е, че резултатите, които ще излъзат от... тези избори, такъв случай не потвърждават предварителните прогнози, че те би то пак същото ще се случи. Няма да се случи същото. Какви изненади да очакваме на тези избори? Възможни ли са такива? Всякакви изненади можем да очакваме. Всякакви изненади можем да очакваме, поради това, че падат замесени с всички по някакъв начин, падат авторитети. От друга страна ви казах нахълтването на нови. Те са нови, някои са стари, разбира се, но под нови имена. Нови са стари лица. Да. Амбиции за власт и така нататък, и всичко това, като се сборичка, ще излезе и нещо нормално. И затова ви казвам, че много е вероятно да имаме нови избори. Би ли могло да излезе нещо нормално под крилото на президента, господин Гарелов? Какъв смисъл под крилото? Партия ли? Да, партия. Хайде, сега няма мисля, време не, за 9 юни, но евентуално за края на годината. Не. А до края на... Не. Мисля, че аз не съм по-информиран от вас. И поне ме питате така и започвам много компетентно. Просто разсъждавам, наблюдавам. Знам... от вашите наблюдения изглежда ли ви, че ще се роди нова президентска партия? Моите наблюдения са такива, че в България има една значителна част от обществото, която мисли като президента. Тя мисли като него. Но създаването на партия, организирането на партия, изоставянето на поста, за да се хвърлиш в нещо друго, да намериш подходящите хора, които да поведат тази партия, това е много трудна работа. Не става лесно. И мисля, че това не е на преден план тема, която трябва да обсъждаме. Мислите, не е дошло времето още на тази тема? Не е дошло времето. Добре, а това уедряване ще го видим ли улявото и дясното пространство? Ами сега аз имам една форма, която е много проста и която съществува в Гърция. Уедряването става с това, когато се дадат бонуси на спечелите изборите. Това е на ваша стара теза. Ами стара теза, ама виждате, че тя е жизнената. Тя показва. Би ли могла да бъде работеща? Когато се стремиш да, като си пръв на изборите, да можеш да управляваш без да ти натрапват други и да се убедили сходни по идеи, хора в едната групировка и в другата. Разбира се, отделни партии могат да се членуват самостоятелно. Те също представляват някакви слоеве. Участието в парламента е също провеждане на политика. Но има поне два, не бих я нарекал полюси, защото те могат да не си противоречат толкова много. Но все пак те имат различни пътища към постигане на общата цел, благоденствието на народа ни. Това е една форма, която обаче те поне мислят много късичко. Те питат за утре как ще вземе властта. А тук ти трябва да сложиш цел след прескачане на един мандат, до следващия мандат да се образуват тези... Да има визионерство, за това говорите. Плюс това не трябва да... Разбира се. Плюс това не трябва
в никакъв случай да се приеме един закон, който променя изборните правила, когато предстоят. Винаги трябва да е през един мандат, защото ще излезе, че тези, които имат мнозинство, го правят заради себе си. Това е правило, демократично правило. И това, което направиха от страна на сглобката, заради себе си ли правиха всичките тези промени? Заради тясни политически интереси ли, господин Гарелов? И за какво друго? Това не звучи ли тъжно? И казваме на хората, излезте и гласувайте, когато всичко излиза на повърхността и те първа. Заради техните политически интереси, ми казахте. Да, политически интереси, по-лоши има това за политически интереси. А лични? Добре, а тогава личните, за личните ще изобитам. Личните интереси са нещо друго. Те са когато ти искаш да се добереш до властта, за да облагодетелстваш себе си, тека групировка, партия и така нататък. Буташ за свои фирми. Ето днес излезе и протокола от разпита на бившия министър Йоловски. И финални думи са това. Не, аз не съм криминален репортер, за да следа тези публикации. По-скоро се опитам да си ги вкарам в общата картина. Да, за общата ви питах и така да завършим. Аз я казах. Картината е такава, че разкритията ще продължат. Ще бъдат вадени още възможни. Имаше и обратни мнения, че те бързо, защото минат изборите, те веднага пак се прегърнат и ще се го подадат. Не, няма да стане вече. Аз мисля, че и мината една линия на огъня, от която, след която вече няма връщане назад. Така да завършим. Мината е тази линия. Иван Гарелов пред Дънят Унер. Сега следват реклами и ви останете с нас.